Здравейте, аз съм Пламен, сервизен инженер в Рено. Днес ще започнем с първия от нашите онлайн уроци за покупка на автомобил втора употреба. Вариантите са два: автомобил внесен от чужбина или автомобил купен от България. Най-важното нещо, което трябва да направи бъдещия собственик, е да провери наличието на документите и за чисто съдебно минало на автомобила. Нещо, което може да бъде извършено в масивите на КАТ Пътна полиция. Автомобила не трябва да бъде издирван нито в България, нито в чужбина, разбира се. Винаги трябва да ви бъде предоставен оригиналния комплект документи или двата талона, ако се купува автомобила от България. Номера на шасито или ВИН номера на автомобила, както също е известен, може да ни даде много ценна информация за това, което ще купиме. Съответства ли то на това, което ни се предлага от търговец? Тази информация може да бъде получена от официалното представителство за всяка една марка в нашата страна. Самия номер на шасито или ВИН номера може да бъде намерен на различни места по автомобила. Това зависи от марката и модела. Обикновено се намира вдясно отпред върху опората на Макферсона, на двигателния щит или много често в съвременните модели в зоната на предна дясна седалка, под нея, отстрани и така нататък. Изключително важно нещо е самия ВИН номер, това е студена щамповка, да не бъде манипулиран физически. Буквите и цифрите трябва да са с равен шрифт и без различни наклони. За да спестите всички тези главоболия, Renault Occasion, автомобили с доказано минало и гарантирано бъдеще.